Как хубаво сгряваш се с чаша кафе в сутринта мразовита. Но по-добре, ако са чашите две и са с някой изпити. Когато с две очи гледаш свещта, знаеш, че спрели са тока, но с четири в пламъка виждаш неща, спящи в сърцето дълбоко. Животът понякога много боли. Просто такъв е живота. Но с родна душа, щом товара дели, сякаш олеква хомота. Че по-добре двама са вместо един, казал Твореца отдавна, и учени с труд и любов да редим ноти в симфония славна. Кафето горчиво, горчивия ден свирят в по-вярна гама. Дори гардеробът е по-подреден заради думата двама.